Дълго мисълта блуждае, не чува на света се скита. Кога, отде, защо дошла е, не знае, никой не пита. Не стряска тя добрите люди, тя нищо няма за внимание. В никой ум въпрос не буди за своето таинствено призвание. Минават месеци и години, столетия минават даже. Тя мерне се и пак замине, и пак наново се покаже. Ще рядко някой взре се в нея, помисли, махне и отмине. Друг дигне я и пак пилея, катеха стара или зимна. Друг дори я налира в суе, той сам я още слабо сфаща. Друг сване я, но кой го чуе, той ниде отзив не посряща. При все това узрява векът, тя стряска вече умовете, и само няма човекът могъж и дар, в когото свети. Но дойде някой, разбере я, изгрея и живот и вдъхне. Вселената разклати с нея и нов пожар в сърцата пъхне. И всякой вика мисъл нова, велика мисъл гениална, и почвата е, виж, готова за работата колосална. И цели свят здобива вяра, събитва в светли непознати. Системата партийна стара, настава време да отпрати. Минават месеци и години, столетия минават даже. Тя мерне се и пак замине, и пак наново се покаже. Ще рядко някой взре се в нея, помисли, махне и отмине. Друг дигне я и пак пилея, катеха стара или зимна. Друг дори я налира в суе, той сам я още слабо сфаща. Друг сване я, но кой го чуе, той ниде отзив не посряща. При все това узрява векът, тя стряска вече умовете, и само няма човекът могъж и дар, в когото свети. Но дойде някой, разбере я.